поредната среща от поредицата уебинари, които Център за развитие на човешките ресурси в ролята си на Национална агенция по програма Еразъм Плюс и Европейски корпус за солидарност провежда за вас в периода преди крайните срокове за кандидатстване по КД1, КД2 и сроковете за корпуса. Днес ще ви представим област спорт в програма Еразъм Плюс, една нова дейност, която дава възможност на представителите на спортните организации да участват в мобилност с цел да бъде подобрено качеството на тяхната работа и на тяхната подготовка. Програма Еразъм Плюс все още е най-голямата програма на Европейската комисия за образование, обучение, младеж и спорт. Тя в момента се намира в своя втори програмен период от 2021 до 2027 година, като предходния период беше в периода 2014-2020 година. Финансирането за цялата програма за цяла Европа на настоящия период е почти 2 пъти по-голямо в сравнение с предходния програмен период и възлиза на около 48,5 милиарда евро за цяла Европа. На европейско ниво програмата се управлява от Европейската комисия, Генерална дирекция образование и култура, базирана в Брюксел, а на национално от националните агенции, които се намират в всяка от държавите участнички в програмата. За България това е Център за развитие на човешките ресурси. Центърът работи от 1999 година по европейски образователни програми, съществува от няколко години по-рано, като в периода преди 2014 година активно работи като Национална агенция по програмата Учене през целия живот за периода 2007-2013 година. В тази програма имаше подпрограми Леонардо да Винчи, насочена към професионалното образование и обучение, Коменски, насочена към училищно образование, Грюндвик, образование за възрастни и Еразъм, която беше насочена към висшето образование. Така че името Еразъм всъщност функционира още далече в предходните години и на практика вече навърши 35 години програма Еразъм, съществувайки под различни форми, а в момента обединявайки всички образователни сектори. Същевременно Националната агенция е национално звено за координация за дейности и туининг, също така Национален Европас и Еврогайденс център, Евродеск център за България, Евридика България, както и National Vet Team България. Всички тези дейности можете да откриете в хоризонталната лента на сайта на центъра и да разгледате техните дейности, защото те също подпомагат изпълнението на програмата и предлагат различни възможности, включително възможности за мобилност или за професионална квалификация. От 2018 година Центърът е национална агенция и по програма Европейски корпус за солидарност. От 2021 стартира настоящият програмен период, който отново е за 7 години. Всяка година излиза ръководство
за програма Erasmus+, което в своята база е едно и също като основни дейности, като основни изисквания, но винаги излиза и ново ръководство, което ние така силно ви съветваме да търсите всеки път, когато пристъпвате към кандидатстване, да намерите актуалната версия. Линк към актуалните версии на ръководството има винаги в актуалните национални покани за кандидатстване, които публикуваме на сайта на Центъра. Програмата се разделя, структурата на програмата се състои от няколко основни стълба, които се наричат ключови дейности, ключова дейност 1, 2 и 3, насочени към различни видове вече поддейности. Същевременно програмата има няколко основни сектора, които виждате на екрана, и от известно време вече понятието спорт, което винаги е било част от името на програмата, се оформя вече като самостоятелен сектор. Все още не се нарича навсякъде така, но се нарича поне област спорт. За вас от значение са критериите, които се използват за оценяване на кандидатурите. Малко по-нататък ще стане дума за това, но ние ви съветваме всеки път да се запознавате с ръководството още от самото начало, тъй като точно там се въвеждат актуализациите на акцентите, актуалните теми, кои приоритети са най-силно актуални в настоящия момент. Съветваме ви също така да обърнете внимание на съществените характеристики на програмата, между които зачитане ценностите на Европейския съюз, разпространение и въздействие на програмата, многоезичието в Европа и така нататък, тъй като тези съществени характеристики се очаква също да бъдат част от вашите проекти и да бъдат насочени към покриване на основните цели на програмата. За всеки проект се очаква да включва да бъде насочен по-точно към поне един от хоризонталните приоритети на програма Erasmus+. Тези приоритети са разгледани в много големи детайли, както в самото начало на ръководството, така и в началото на всяка от конкретните дейности, тъй като те са замислени така, че ще бъдат актуални в целия програмен период, но в различните етапи на този програмен период някои от приоритетите излизат напред с по-голяма сила. Така, например, в настоящия момент, включително до 2024, още от 2021, особено силен акцентът е върху приоритета приобщаване и многообразие. Знаете, поради мигрантските процеси, поради поредицата от събития в Европа, всъщност този приоритет стана особено актуален. Също така, в момента един от водещите приоритети на програмата е дейностите да бъдат насочени към хората с по-малко възможности. Не навсякъде и във всички дейности, но
винаги е добре дошло присъединяването на хора с по-малко възможности към проектите и към изпълнението на проектите. Самото понятие хора с по-малко възможности също е разгледано в рамките на този приоритет в началото на текста, за който говорим, текста на ръководството, като са представени потенциалните пречки, които биха могли да бъдат изправени пред млади хора или хора от всякаква възраст и които да затрудняват тяхното участие в програмата. Така, например, в този програмен период бе въведено за К2 понятието малки партньорства, където всъщност се насърчава участието на организации, които до момента не са работили по програмата. Втория хоризонтален приоритет, това е цифровата трансформация. Третият е така нареченият още зелен приоритет, който е насочен към околната среда и борбата с изменението на климата. Неговата особена тежест се определя от факта, че изпълнението на дейности, насочени към този приоритет, формира екологично отговорно поведение, както у възрастните, така и у младите хора, така и у децата и учениците. Така че този приоритет е винаги и особено с климатичната криза, също в момента особено актуален. По друг начин е актуален и приоритетът участие в демократичния живот, общи ценности и гражданска ангажираност, по-специално поради факта, че през настоящата година, както знаете, предстоят европейски избори и Европейската комисия особено силно акцентира върху необходимостта, където е възможно в дейностите да се въвеждат такива акценти или аспекти на тези дейности, които да подкрепят и да насърчават активното гражданство и участието в живота на обществото. Отделно от тези хоризонтални приоритети, припомням, всеки проект трябва да бъде насочен към поне един от хоризонталните приоритети. Ако успеете и към два, това е добре дошло, но поне един е направо казано задължително. Отделно от тях съществуват и секторни приоритети, които са различни, много различни, в зависимост от съответния сектор. Училищно образование за възрастни, младеж и така нататък. Днес ще разгледаме в детайли дейността мобилност на членовете на персонала в областта на спорта. Какви възможности предлага тази дейност? Преди кандидатстване ви съветваме да се запознаете подробно с следните материали. На първо място това ръководство, за което стана дума вече няколко пъти. През нашия сайт можете да го намерите и на български език, а също така и през националната покана за кандидатстване, включително за сектор спорт, но и във всяка от останалите покани за кандидатстване има линк към актуалната версия, която винаги трябва да търсите. Защото понякога има известна разлика в правилата в отделните години. Също така, друг материал, с който трябва да се запознаете, е формуляра за кандидатстване. Неговия номер е К182 с разширение СПО, тъй като формулярите съдържат всъщност цялата информация, която вие трябва
да попълните, която се изисква от вас да подготвите. Когато работите върху формуляра за кандидатстване, два основни съвета. На първо място да подготвяте текстовете на отделен Word формуляр, текст, за да можете в случай на необходимост, понякога, много рядко, но понякога се случва текстовете да изчезнат от формуляра, който сте работили примерно вчера, затворили сте го и днес отваряте и се оказва, че текстовете ги няма. Това са причини, свързани с интернет или с самата платформа за кандидатстване, управлявана от Европейската комисия. В този случай ще ви бъде особено полезно да имате текстовете, а не да се налага да ги пишете отново. Втория съвет е свързан с това, че формулярите са създадени по този начин, че в зависимост от един ваш отговор, формулярът може да се преструктурира по един или друг начин. Така че е много важно винаги да попълвате формуляра последователно. Не да отидете, да попълните първа страница и да отидете в края, за да проверите примерно какво се получава за финансирането. Може изобщо да не проработи там таблицата, може да стане червена, тъй като вие не сте попълнили всъщност информацията, която се изисква по-горе. Особено внимание трябва да обърнете на приоритетите, да решите предварително към кой от хоризонталните и към кой от секторните приоритети ще насочите своята кандидатура. И друго, което е важно, да проверите своя достъп, както и достъпа на организацията до платформата, статута на организацията, дали сте качили всички документи, дали те са актуални. Ако сега регистрирате институцията, в Националната покана за кандидатстване са посочени документите, които трябва да качите, за да може да бъде валидирана вашата институция. Да не ви притеснява факта, че ако скоро сте регистрирали организацията си и все още тя не е валидирана, можете спокойно да работите по кандидатурата, можете дори да подадете кандидатурата. В процеса, докато текат останалите стъпки, ще бъде валидирана организацията. В случай на необходимост, колегите ще се свържат с вас и ще ви поискат, ако е необходимо, други документи. Също така в Националната покана има линкове към допълнителни документи и насоки, към които също ви съветваме да се обърнете. Те са достъпни както през страницата на Европейската комисия, така и през сайта на центъра и съответно през поканите за кандидатстване. В ръководството ще намерите и линк към английския текст на работния план на Европейския съюз за спорта за периода 2021-2024 година, тъй като тази дейност, за която говорим в момента, допринася за изпълнение целите на този работен план. Всеки проект се състои от 4 стъпки, независимо дали говорим за тази дейност или за други включително. Той се състои от планиране, подготовка, осъществяване на проекта, както и последващи дейности и дейности за разпространение на резултатите. Много е важно в самата кандидатура да посочите, че организацията като цяло, както и участниците, които се очаква да бъдат включени в дейностите, да посочите, че те ще имат активна роля във всички тези етапи. Защото по този начин се очаква първо, че проектът ще бъде актуален,
ще бъде релевантен на потребностите на организацията, а също така и че участниците ще развиват своите умения, както организационни, така и социални, и комуникативни, и езикови и така нататък, за работейки по стъпките на изпълнение на проекта. За валидиране на организацията е необходимо да приготвите електронни файлове, включващи актуална финансова идентификация. Линк има от поканата за кандидатстване. Бланка за правен статут на организацията също има линк от поканата, както и сканирано копие на съдебно решение или друг учредителен акт на организацията, тъй като когато регистрирате организацията или се налага да промените нещо в нейната регистрация, трябва документите, които принадлежат към тази регистрация, да бъдат актуални. В случай на промяна на лицето, официално представляващо организацията, се свързвате веднага с нашия център, с колегите, изпращате официално писмо, уведомявате за тази промяна, посочвате името на новия човек, качвате нова бланка в платформата и очаквате потвърждение от наша страна, че промяната, включително в платформата, е направена. Какви са целите на дейността, за която говорим? Тази дейност е насочена специално към масовия спорт, като се има предвид важната роля, която спортът играе за насърчаване на физическата активност, на здравословния начин на живот, на всички фактори, свързани с приобщаването, с равенството и участието във всички сфери на живота. Друга цел на тази дейност е да се развива европейското измерение на спорта, както и европейското и международно измерение на самите организации, а също така и сътрудничеството в международен мащаб в областта на образователната мобилност в спорта. Друга цел, това е изграждане капацитета на организациите за масов спорт. Тук говорим за както организационен капацитет, така и професионален, така и капацитет, който да дава възможност за цялостно международно действие на организацията. Очаква се да бъдат подобрени теоретичните и практични познания на персонала, също така да бъдат насърчавани общите европейски ценности, като в случая се търси техния аспект, засягащ спорта, добро управление и почтеност в спорта, устойчиво развитие, както и образование, обучение и умения, свързани с спорта и реализирани чрез него. Отделно, друга цел е насърчаване на активния и екологосъобразен начин на живот, както и активното гражданство. Тук искам да обърна внимание на факта, че един от последните съвети, свързан с така наречения зелен приоритет, който Европейската комисия дава във всички възможни случаи, е организациите, независимо от темата, по която работят и независимо от сектора, в който работят, да включват екологичен аспект на своите дейности. Било то свързано с пътуването, като се избягват транспортни средства с високовъглеродни емисии, най-често да се избягва пътуване с самолет, а също така
всякакви видове дейности, които да насърчават отношението, екологично отговорното поведение и отношението към природата като защита и закрила от страна на хората. И друга цел – създаване на европейски мрежи и треньори и спортен персонал. Бих искала да отбележа, че в края на презентацията ще имаме време, в което, ако имате въпроси, ще можете да ги напишете в чата, след което ще отговорим на тях. Какви са изискванията за участващите организации в тази дейност? Като общо правило за програма Еразъм Плюс е, че тя вече, казвам вече, защото в предходните години това постепенно се променеше и постепенно се вървеше към настоящия момент, е отворена за участие за всички организации, които са свързани с образованието, обучението, младежта и спорта, като водещ фактор всъщност е обучението, образованието, младежта и спорта, които са като специфични сектори, отново търсят в своите дейности преди всичко този аспект, обучение както на хората, които работят с млади хора или които обучават спортистите, така и с самите участници. Участващите организации могат да бъдат публична или частна организация, осъществяваща дейност в областта на спорта и физическата активност. И тези дейности се очакват да са насочени към масовия спорт. Организации, например, с нестопанска цел, местен публичен орган, спортен клуб. Както знаете, дейността е нова и от двата кръга, които минаха за кандидатстване, всъщност ние сме с впечатлението, че преди всичко спортни клубове кандидатстват за тази дейност, но всички посочени тук са легитимни. От друга страна, организации за немасов спорт също могат да участват, ако участието на членове на персонала на тази организация е от полза за масовия спорт. Важно е, необходимо е тези организации да са установени в програмна страна или в трета страна, асоциирана към програмата. Кандидатстващите организации трябва да са установени в държава членка на Европейския съюз или в трета държава, асоциирана към програмата. Кандидатурите се подават за тази дейност до Националната агенция в държавата, в която е установена кандидатстващата организация. Тук искам да отворя една скоба, за да ви кажа, вероятно знаете, че в момента говорим за така наречените децентрализирани дейности и настоящата мобилност е една от тях. Децентрализирани означава, че кандидатурите се подават към националните агенции в съответните държави. Съществуват същевременно обаче и централизирани дейности. За тях се кандидатства не към нас, а към Изпълнителната агенция по образование и култура в Брюксел. И там става дума за по-големи проекти с по-голям мащаб, с други срокове за кандидатстване и с друго изискване. Един от ориентирите ви за това, когато попаднете на такава покана за кандидатстване, свързана с спорта, може да бъде кога е крайният срок. Крайните срокове на децентрализираните дейности, т.е. тези, за които говорим сега, са 1 часа
на обяд българско време или 12 часа, както са посочени в общата покана за кандидатстване, 12 часа на обяд брюкселско време, а централизираните към Брюксел сроковете са до 17 часа след обяд брюкселско време. Така, например, дейността, която ще намерите разработена под заглавието "Изграждане на капацитет в областта на спорта", ще я намерите в ръководството за кандидатстване. Тя е централизирана и за нея следвате насоките, които са дадени там, и съответно търсите съответната покана на страниците на Европейската комисия. Необходимо условие за кандидатстване е наличието на регистрация на кандидата в портала за кандидати, което се осъществява чрез услугата за идентификация на Европейската комисия EU Login. В поканата за кандидатстване има линкове както към ръководство за EU Login, как да направите тази регистрация, така и ако в случай, че възникнат някакви трудности или ако се налага да смените някои от детайлите, свързани с тази регистрация. Крайният срок, както вече предполагам знаете, за тази дейност е 20 февруари, 13 часа българско време. Продължителността на проектите, за които кандидатствате сега, избирате вие. Това може да бъде продължителност между 3 и 18 месеца. Всеки от междинните, и включително и тези, можете да посочите като продължителност и да изберете по-точно като продължителност на своя проект. Началната дата на проектите, които ще бъдат одобрени в настоящия кръг за кандидатстване, е между 1 юни и 31 декември 2024 година. По всяка вероятност ще има допълнителен кръг, който бе обявен от Българската национална агенция, който ще бъде с крайен срок за кандидатстване 1 октомври 2024. Там при него одобрените формуляри и проекти ще бъдат стартирани между 1 януари 2025 и 31 май 2025. Във формуляр за кандидатстване вие избирате и тази начална дата. Освен продължителността, избирате и началната дата. Важно е да имате предвид, че в рамките на един кръг на процедурата по селекция, т.е. към един краен срок, по тази дейност една организация може да кандидатства само с един проект. В случай, че получите финансиране сега на този кръг към 20 февруари, нямате право да кандидатствате към 1 октомври. Ако не получите финансиране, ще получите официално писмо от страна на центъра, в който ще бъде представена мотивировката на оценителите, оценката по всеки от критериите, както и общата оценка. Ще получите информация за това какво не е добре разработено и как да го разработите така, че в бъдеще да получите такова финансиране. Когато получите такава обратна връзка, се очаква да преработите проекта си съответно по тези критерии, които са посочени от оценителите, и след това можете на следващ кръг да подадете отново кандидатурата, като на практика е много важно да се съобразите с тези препоръки на оценителите. Одобрените кандидати ще бъдат поканени
на събитие за сключване на договори и за стартиране на проектите, където ще преминат през обучение за начина на изразходване на финансите, организация на финансите, права и задължения на организациите при изпълнение на тези проекти, възможни наблюдения, мониторинг и проверки от страна на Националната агенция и така нататък. Така че това е нещо, което не бива да ви безпокои. Кои са легитимните участници в този спорт, в тази дейност? Това са треньори и друг спортен персонал в масови спортни организации. Също така служители в областта на немасовия спорт, като това е допустимо, ако участието на такъв персонал може по някакъв начин индиректно да бъде от полза за масовия спорт. Както разбирате, тук е особено важно, ако описвате профила на един такъв служител, да докажете, че неговото участие е важно и може да бъде в полза за масовия спорт. Когато попълвате формуляра, не се очаква да посочите имената на участниците, които ще се включат в мобилността. Очаква се да посочите техният профил. Какви умения, знания притежават. Вие можете, описвайки конкретния човек, пак да го имате предвид и да опишете неговия профил, без да споменавате името му. Това не се изисква на етап кандидатстване. Също така легитимни за участие в тези мобилности са доброволци, които не са треньори и които работят в спортни организации. Общия брой участници, максималният, за който можете да кандидатствате с един проект, е 10 участници, които да отговарят на тези профили, посочени на настоящия слайд. Отделно от това, ако се налага, ако например някой от тези хора е с специални потребности и се налага придружаващо лице, тогава това придружаващо лице не влиза в бройката 10 участници. То е допълнително лице и за него финансирането е по различен начин. За да бъдат легитимни тези участници, те трябва да работят в изпращащата организация или редовно да работят с нея, като подпомагат изпълнението на основните й дейности. Участниците трябва да пребивават в държавата, където е установена изпращащата организация. При всички случаи, това е въпрос, който често задават кандидатите, е какви трябва да бъдат документите, с които са обвързани участници, отговарящи на тези условия, които споменахме по-горе, да работят редовно с изпращащата организация. В зависимост от целите и дейностите на организацията, това може да бъде договор за работа или за доброволческа дейност, може да бъде граждански договор, може да бъде някакъв документ, в който се описват задачите на този човек. Силно препоръчително е този договор да бъде сключен с човек, когото смятате да включите в бъдещата мобилност, този договор да бъде сключен преди стартирането на проекта. Отделно от това, участниците не могат да бъдат включени в такава мобилност в качеството си на спортисти. Тук говорим за треньорите. Продължителността на дейностите. Основните дейности са два вида. Първият вид е наблюдение на работата на колеги
като този тип наблюдение означава, че наблюдаващият ще бъде през цялото време със своя колега, ще наблюдава работата му, подготовка за работата, ще обменят практики и това трябва да се случи в рамките на от 2 последователни дни до 14, винаги последователни, като в тази бройка не се включват дните за пътуване. Обърнете внимание, защото формулярът ще ви поиска от една страна продължителността на дейността, това означава този интервал между 2 и 14, а от друга страна ще ви поиска информация за дните на пътуване преди и след мобилността. Това е от значение, защото единия и другия вид дни се финансират по различен начин. Втория вид дейности, това са задачи, свързани с наставничество, обучение. Там става дума за по-продължителна мобилност между 15 и 60 дни, като пак трябва да бъдат последователни тези дни. Обърнете внимание на минимума, когато е посочен минимум дни, както е 2 или 15, не може да бъде мобилността 14 дни. Това би могло да доведе до нелегитимност на изразходваните разходи и съответно непризнаване. Вие избирате продължителността, но трябва при всички положения да спазите тази продължителност. Силно препоръчително е в дейностите, независимо от техния вид и характер, да бъдат включвани и виртуални дейности, срещи, уебинари, някакви дискусии между бъдещите участници, като тези дейности могат да бъдат във всеки един от етапите на проекта. Важно е да ги посочите в формуляра за кандидатстване, да посочите, че ще използвате такъв вид дейности. Така се създава по-голяма убедителност за това, че ще работите по максимално ефективен начин и ще използвате разумно европейското финансиране. Тези виртуални дейности не се включват в сроковете, които посочихме по-горе. Те трябва да бъдат и могат да бъдат извън тези срокове. В допълнение към проектите могат да бъдат включени и подготвителни визити. Целта на тези подготвителни визити е да осигурят високо качество на дейностите, които ще се случат по време на мобилността, да подготвят административния аспект на тази мобилност, условията за участие. Особено важно би било това, ако участниците са с специални потребности или са хора с намалени възможности, тъй като в този случай подготвителната визита има за цел да осигури отново качество на мобилността, но и покриване на техните потребности в максимален мащаб. От друга страна, постоянния ангажимент на всяка организация, която участва, е да се грижи за здравето и сигурността на участниците, независимо дали тя е приемаща или изпращаща организация. Ангажимента по време на мобилността е постоянен, както и преди и след нея до изтичане на проекта. Целта също така на тези визити е изграждане на доверие и разбирателство, за да, разбира се, те задължително се провеждат преди мобилността, за да я подготвят.
не са самостоятелна дейност, а са спомагателна форма, което означава, че можете да изберете във формуляра да попълните и да предвидите такава подготвителна визита, но може и да не изберете. Също така е възможно да изберете, да предвидите, но ако не я обосновете добре, проектът да бъде одобрен, но тази визита да не бъде финансирана. Затова е много важно навсякъде, където имате мотивировка, да бъдете много убедителни. По принцип, навсякъде е важно да имате ясни мотиви, да ги посочите ясно, разбираемо в кандидатурата. Подчертавам, че кандидатурата се попълва на български език и това не подлежи на промяна. И че основна цел е да се осигури това качество на мобилността. Мотивировката, разбира се, е решаваща за това какъв ще бъде броя точки, който ще получите. Като място за провеждане на дейностите трябва да бъдат в друга страна, извън България, в държава членка на Европейския съюз или в трета държава, асоциирана към програмата. Кои са легитимните участници в подготвителните визити? Това са представители на участващите организации, които участват в основната дейност. Както споменахме в началото, важно е представителите на организациите да участват активно във всеки един етап на проекта. В този смисъл, в подготвителната визита също е важно да бъде силен ангажимента към подготовката и реализирането й. Подготвителните визити могат да бъдат провеждани и от членове на персонала, които участват пряко в организацията на проекта от една страна, или пък които участват в дейностите за мобилност, защото може да има такива, които работят на място, тук в България, административно примерно, но няма да участват в мобилността. Те също са легитимни да участват в подготвителна визита. В Еразъм Плюс имате тази много добра възможност да се запознаете в детайли с критериите за оценка на вашата кандидатура, включително и критериите за финансиране на един проект. На първо място, кандидатурата ви трябва да бъде легитимна. Това се определя както от всички тези детайли, за които говорим в момента, така и от вида на организацията, която кандидатства. Бяхме посочили в един от слайдовете кои организации са легитимни. От друга страна, в описанието на дейността в ръководството има посочени много детайлно критериите за оценка. Максималната възможна оценка, която един проект може да получи, е 100 точки, като на първо място кандидатурата, след като бъде получена, се проверява за легитимност на самата кандидатура и когато бъде премината тази проверка, на сайта на центъра се публикуват регистрационните номера на получените кандидатури. Там е моментът, ако случайно знаете, че сте изпратили своята кандидатура, а не я виждате в списъка на номерата, които са публикувани, да се свържете с нас и да съобщите за това, за да видим какво се е случило с кандидатурата. За да бъдат разгледани за предоставяне на финансиране, кандидатурите трябва да получат оценка, която да бъде най-малко
60 от общо 100 точки, като финансирането се осъществява отдолу нагоре, от 100 точки примерно, надолу до най-ниско до 60 точки точно, като съответно това зависи обаче, може и да бъде до 70 точки да свършат средствата, зависи от средствата, с които разполага Националната агенция за тази дейност. Това зависи от Европейската комисия, тя разпределя и изпраща към нас тези средства. И другото изискване, за да може да получите финансиране, освен да получите над 60 точки, е по всеки от отделните критерии, трите критерия за оценка, да сте получили най-малко половината от максималния брой точки. Така, например, ако максималният брой точки по един критерий е 30 точки, вие трябва задължително да сте получили минимум 15 по него, както и отново минимум 50% и по другите критерии, за да имате право да бъдете в списъка на финансираните. Това са критериите за оценка, релевантност и въздействие. Тук можете да видите, в зависимост от броя на точките, тежестта на всеки от тези критерии. Съветвам ви много внимателно да разгледате параметрите на всеки от тези критерии. В ръководството са представени толкова детайлно, че ако сте достатъчно грижливи в подготовката на проекта и наблюдавате всеки от тези детайли, просто няма начин проектът ви да не бъде успешен. Друго, което винаги е важно в една кандидатура, е в нея да бъде заложена оценка на проекта. Оценка в смисъл вътрешна или външна, или вътрешна и външна оценка за проекта, като тя може да бъде преди проект, преди осъществяването му, по време на проекта и след него. И част от дейностите по проекта могат да бъдат свързани именно с оценка и сравняване на резултатите на тези тестове, на тези допитвания, които сте направили, на участниците или на хората, върху които би имало въздействие проведения проект и проведената мобилност. Какво е финансирането? То също е много детайлно представено в ръководството, както за самите участници, така и за евентуалните придружаващи лица, за които припомням, че могат да бъдат над установения брой от 10 участници. Всъщност финансирането покрива няколко основни категории. На първо място пътни разходи, като общото правило е, че на разстояние под 500 км участниците пътуват с транспортни средства с най-ниски общи емисии, с най-ниски въглеродни емисии. Както споменах и по-горе, това означава да се пътува преди всичко с влак, да не се пътува с самолет. Под 500 км пътуване с самолет изобщо не е разрешено. Организационна подкрепа за участник, което е свързано с организацията на дейностите по проекта. Всъщност финансирането е на единична база, на базата на участник до 350 евро на участник. Отделно за мобилността се предвижда индивидуална подкрепа за участник, като индивидуалната подкрепа зависи от държавата, в която отива този участник. Има 3 групи държави и средствата, които се осигуряват, са
според съответната група. Това също ще видите в ръководството. Има разходи, които се наричат подкрепа за приобщаване. Това е за такива участници, които са или с специални потребности, или с по-малко възможности и са предвидени за 125 евро на участник или на база реален разход. А също така се предвиждат и извънредни разходи, където се включва, например, много скъп транспорт, ако разстоянието е много далечно, или пък тук се включват също и разходите на придружаващите лица. Важно е да се отбележи, че такъв много скъп транспорт не се покрива 100% от програмата, а се покриват 80% от тези разходи. Разходите се изчисляват с помощта на заложен във формуляра за кандидатстване калкулатор за разстояния. Този калкулатор е на Европейската комисия и включва разстоянието от местоживеене до мястото на дейността, като всъщност, когато заложите това разстояние, то се изчислява еднопосочно, но финансирането се осигурява, което получавате, е финансиране за пътуване в двете посоки. Към електронния формуляр за кандидатстване трябва да приложите клетвена декларация, подписана от името на официално представляващия организацията, както и работна програма за всяка от дейностите или за подготвителната визита, съответно да бъде приложена в свободен текст към формуляра. В случай, че формуляра ви поиска формуляр за присъединяване, ще го намерите в самия формуляр за кандидатстване, ще го генерира. Той се попълва от всички партньори и сканирано копие се прилага към електронния формуляр, но зависи от дейностите. Исках тук само да обърна вашето внимание на факта, че една друга сравнително нова дейност е дейност за приобщаване Discovery EU, която не касае сектор спорт, тя касае младежкия сектор, но сега няма да се спирам на нея, за да не удължаваме времето предвидено за днешната ни среща. Ако се интересувате от тази дейност, можете да чуете уебинара, който се проведе вчера на 31 януари и който е насочен към сектор младеж, защото тази дейност Discovery EU е в сектор младеж. Тя дава възможност на млади хора, които са навършили 18 години, да се включат в международна мобилност, т.е. да пътуват из Европа, да опознаят Европа, като това трябва да се случи в периода, в който те са на 18 години, след като са навършили 18 и преди да са навършили 19. Тук интересното е, че за да се включат в такава дейност, младите хора могат да го направят и почти сами, като формират една младежка група, състояща се от минимум 4 човека, които да кандидатстват за това да се включат в такава мобилност, но тук е особено важно да се има предвид времето, тъй като те само в рамките на една година могат да, докато са на 18 години могат да пътуват, т.е. трябва да се кандидатства около година по-рано, защото такива са сроковете на дейността. И така в заключение няколко кратки съвета за
подготовката на самата кандидатура, независимо, че аз през цялото време насочвах вашето внимание към отделни нейни детайли. Отново припомням, ръководството, както и националната покана с включените в тях линкове, трябва да бъдат вашата настолна книга по време на подготовката на кандидатурата. Четете текста, както на английски, така и на български можете да намерите, но в случая английският текст може да ви бъде ориентир, но спокойно можете да работите по българския текст, тъй като припомням, че кандидатурата се попълва на български език. Едно от най-важните неща за кандидатурата е в нея да е видимо съответствието, релевантност на кандидатурата спрямо програма Еразъм, спрямо нейните цели и приоритети, да е видимо, че всичко, което искате да направите, съответства на ценностите на Европа, на ценностите на програмата и работите в хармония с тези приоритети, за които стана дума. През цялото време приоритетите трябва да бъдат в фокуса на вашето внимание. Един хоризонтален плюс специфичните за сектора. Специфичните е добре да бъдат поне два, колкото повече, толкова по-добре, но това, разбира се, не става с изброяване на тези приоритети, а с ориентиране на дейностите към същността на тези приоритети. Друго, на което е важно да обърнете внимание, това е триото цели, дейности, резултати, а именно да помислите внимателно в зависимост от това каква цел си поставяте, какви трябва да бъдат дейностите, за да можете да постигнете тази цел, какви резултати е възможно да бъдат генерирани при поставянето на тази цел и обратно. Дали тези резултати, които ще бъдат в края на проекта, дали са постижими чрез дейностите, които сте предвидили, чрез целите, които сте си поставили. Тези цели и дейности трябва да бъдат в съответствие с потребностите на вашата организация. Трябва да е видимо, че те са генерирани от някакви конкретни обстоятелства, примерно от някакъв вид конкретно обучение, от което имате нужда и за което бихте искали да направите наблюдение и така нататък. Наистина всичко зависи от начина, по който ще формулирате своите цели, дейности и резултати. Когато говорим за резултати, припомням, че е много важно да предвидите и да опишете и в самата кандидатура разпространението на резултатите, което предвиждате. А именно, какви дейности ще предприемете, какво разпространение е добре да имате и по време на проекта, не само в края, но и по време на изпълнението му и в края, а и след това, след приключване на проекта, което се нарича устойчивост на проекта или на неговите резултати. Ако трябва да проведете избор на участниците, е много важно в кандидатурата да посочите критериите, които ще приложите за този избор, процедурата, която ще приложите. Така си осигурявате от една страна прозрачност на тази процедура, от друга страна доверие на участниците, защото е предварително ясно какво е изискването и всеки ще си даде сметка дали може да отговори на това изискване. Никак не е без значение начинът, по който формулирате текста. Изказът трябва да бъде ясен, конкретен,
Колкото по-конкретни са всички мотивировки, факти, които искате да посочите, включително предходния си опит, толкова по-убедителни сте, толкова по-сигурно е, че това е проект, който се отнася именно към вас и към вашата организация. Езикът и стилът, които използвате, също са важни, да няма правописни и езикови грешки, пунктуационни, разбира се, да имате един чист и гладък стил, в който е ясно какво искате да кажете, за да бъде комуникативен вашия текст. Споменах по-горе за оценката, за предварителна, по време на проекта и след приключване на дейностите или преди мобилността, по време на мобилността и след нея. И всички тези неща да бъдат описани в кандидатурата, а ако направите и някакъв анализ на тази оценка, това ще бъде много добре и за вас, и за проекта, и за резултатите. Отново припомням много внимателно да разгледате параметрите на критериите за оценка, защото от тях може да зависи вашето финансиране. Ако имате предходна кандидатура, и за това говорихме, да разгледате всички съвети, които сте получили и да направите съответните корекции. Имате право още на следващия кръг да подадете новата кандидатура, ако не сте финансирани с нея, но трябва, разбира се, да сте отразили тези корекции, които ви са препоръчани. В противен случай просто няма смисъл. Може да помислите и за известна промяна на заглавието. Не е задължително, но може да помислите за това. И когато става дума за подаване на кандидатурата, много важно, не чакайте в никакъв случай крайния срок. Не планирайте да подавате на 20 февруари сутринта в 10 часа или в 11 часа кандидатурата. Това е период, в който системата много силно се претоварва, много често се случват проблеми, или пък дори и някакъв от друг характер проблем неочакван, ако възникне, рискувате целият труд, който сте положили, да не можете да отразите. Затова си поставете като крайна цел най-късно 19 февруари за изпращане на кандидатурата. Ще получите електронно съобщение, ако сте я подали коректно, и ще имате шанса тя да бъде разгледана. В случай, че имате някакви технически проблеми и опитвате да подадете, обаче не успявате, е важно да проследите дали тези опити се отразяват на последната страница на кандидатурата. В случай, че са отразени там и че до изтичане на 13 часа вие не сте успели да подадете кандидатурата, имате право да ни я изпратите по имейл, PDF формат, който сте свалили от платформата, да ни изпратите в периода от 1 до 2 часа след приключване на крайния срок. Ако в този PDF формат се вижда, че сте правили опити преди 1 часа, това може да бъде отдадено, този неуспех може да бъде отдаден на технически проблем и кандидатурата ви може да бъде приета, но ще зависи от това какво сте изпратили. Трябва да изпратите PDF формат, скриншот на последната страничка, където се виждат часа и датата на предходните опити за подаване и също така да опишете в имейла коя е вашата организация и какъв е проблемът, който сте срещнали. Но това трябва да се случи, отново припомням, между 1 и 2 часа на обяд на 20 февруари в случая. С това нашето изложение приключва.
Сега ще спра за известно време и микрофона, и записа. Ако имате въпроси, моля да ги посочите в чата.